Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Криеница в Garry's Mod. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Днес ще бъда наживо в стрим канала, линк към който ще може да откриете в описанието или на пиннатия коментар, като ще теглим и победителите от раздаването на лимитираният ми мърч, така че може да гледате теглянето по време на стрима. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Човек, два дни в София и ми разконцентрират живота на макс. Вчерашния клип тръгвам да снимам, не съм пуснал запис. Тръгвам втори път да снимам, пуснал съм бъфъра вместо запис. И го снимах от третия път. Направо... Днес абсолютно същото нещо ми стана. Направих два клипа, без да знам, че записвам, че не записвам звук. И трябваше да направя трети. Как беше по Самоков? Събрали картофи. Да, наценени на куче. Каза човек, който живее в София, моля ти се. Аз май сега съм откриещи ти се първо. Васко, картицата. Сега крием се. Скришен. А, какво става тука? Welcome, мама. Не ми казвайте welcome. Ще стана шишенце. Не! Ето такова. И къде ще отидем? Вой. Ти хубаво спектейтваш, ама... дали не трябва да стана чаша? Чаша е по-добре. Имаше един с бела чашка, тичаш отвънка. О, човек, той има подземие! What? Между другото, опарих си езика, нали ти бях казал. После го и прехапах на същото място и цял ден го хапа на едно също място. Да, то като го прехапеш веднъж, го хапеш и още няколко пъти. Той език го съсипах. Как мога да стигна до долу? Ето тук има някаква скрита стълба. Виждам, има в един гараж. Не, what? Вход за подземието. Гараж? Един гараж, трябва мачи да излезеш от главната сграда. Видях го, чакай. Видях го къде е входа, споко. Само че има човек в момента тук. Газова бутилка! Да, точно спектейтвах този, който мърдаше газовата бутилка. Той има човек! Той има човек! Защо не ми каза? Ле! Не виждам. Пате, аз съм господ! До кога обаче? До винаги! Умри! Умря ли? Как са толкова криви и двамата дете гонят? Станаха трима. Човек! Крайно време беше да те оценят, няма сега какво да се криви. Баде, те иска вика 200 патрона за мен. И бомби. Добре, нека повъртим малко. Ще въртя за 1000 точки. Дано ударя джакпота. Ще удариш един банан. Не, ягодки ударих. Почти ще да получа 3 седмици, човек. Абе, то не ми взима парите. И аз това ти казвам. Аз ще ми даде ли ако спечеля? Аз спирам да въртя, защото май набутах 10 000. Ти не бута 10 000, аз сигурно 30 000. 20 000 точки спечели. Айде! Няма бах да ти мизерика, то защото аз го нахраних. Айде, искам да спечеля, бе. Спечелих! No. Спечелих 20 000. Айде, let's go. Ето ме, гонят го! Давай! Аре бе, Сладур! Малкия... Аз или съм най-интелигентният човек на цялата планета, или направих най-бруталния бък някога. И оттам има един прозорец, влез през него. Да, а ние бяхме тук вече. Така, качи се на леглото при костенурката. Тази стая съм. Намери ме, какво съм. И що съм? Аз ще умра, брат. Моля! тук има кеш. Искам лев! Аре бе, таунт. Той е таунт. Шмекерийски. Мизерник!
Въй! Убих някакъв, дето беше дъска тука и... Просто аз го гледах и не го различавах, разбираш ли? До такава степен, се беше... Слял с обстановката. Това е разликата между хората, които разбират от картата и хората, които за първи път я играят. Всъщност не я игра за първи път. Със сигурност нищо не знам. Така, о, не станах стол. О, не станах стол, не мога. Не е намерил тази дъска това. Нямам никаква представа, но... Че имам идея къде мога да отида, ако съм дъска. Аз със сигурност искам да дойда насам някъде. И да се скрия до тук поне за началото. Абе, не бе! Ти ли си мишката? Чакай! Мишката? Каква мишка? Или беше черната мишка? Не, аз съм друго черно нещо, но... Пич! А така, убий го, браво! Браво! Убий го! Браво! Този колко хелт има, бе, пич? Ти лут ли си? Стрелях по една мишка и скъбих цял пълнител по нея, доцелвах я нон-стоп. И той не умираше. О, не! На някой му подсказват, май! О, въй! А така, умри съм, убий си, изрод! Пичът директно дойде до мене. Да, набити бомбата малко. Айде. Какъв си? Гонеш. Добре, защо не мога да стана по-малкото? Човек, аз съм дебел! Искаш бургер ли? Да. Да станеш. Има малък бургер, може да станеш. Има проблем, не знам картата обаче. Еми, аз не я знам. Сега тия дети, аз знаят, че ни размажат. Да, съгласен съм. Аз тръгвам по канализацията. Къде ли ще те срещна, да ти набия една главица? Я ела на канализацията. Да, аз току-що излезе. Вътре има един бургер в нея, голям бургер. Виждам го, и тебе те виждам. Дали бе? Нещо искаш? А това е друг бургер, това не си ти. Ооо, така. Добре, монстър уби някой. О, ето го този плешивион. Ела, ела. Сладур. Аз си помислих, че си ти, защото седи и те гледам. Здравей, монстъра. Стига си светил. Стига си светил. Не си ти този бургер. Погледни нагоре. Не ме виждаш. Не. Гледай го как кляка. Ти ли си малкия бургер? Не, не си, какво си ти? Бургер Къде съм? Къде ме виждаш? Гери го, сега ще излезе. А така, влез, влез. Потанцувай малко. Сега ще виж къде. Е, защо се махна? Върни се! Пак ти гадния си, не те виждам. Кой от тия бургери си? Ама ти сериозно ли си мислиш, че съм отгоре? Абсолютно си. Ти си под къщата на Патрик, някак си си влезнал. И не знам как да те намеря. Не, в канала съм. Не ме лъжиш. Не те... Брат, кълна се! Добре, Саши. Кой канал си? Ето го пак. Ти си в другия канал, не в този. Не, изгубихте. Загубил си ти друг път. Загубихте? Ето го. Лъжец. Връща се. Бавно, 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 погледни хубаво земята. На земята съм, това ще кажа. Буба лази, нещо тражи. Първото нещо, което махаме. Добре, да. Хвърляй, изхвърли го. Ще го изхвърля, така. А! Падни ми от ръката, бе! Не! Кой е следващо? Още един буклук. А не е буклук, това е опакован бургер. Е, добре. Давай, давай. Малко. Не, ето това, тука някъде си. Ох. Аз се разкарах оттам обаче. Защо?
Еми, за да не седя на едно място, защото нямаше му откриеш никога. Кво беше? Бургер съм! Бургер си друг път. Е, бургер съм! Още ли си бургер? Да, здравей! Нагоре ли ще се качваш? Ти ли си това? Гледай как стрелят. Ле, друг бургер! Леле, милия. Бре, това е идеалният момент да се разкарам от тук. А така? Ух! Монстра би... О, тук има някой при мене. Или това бях аз. А, ето бе, има някой. Вай, ей, сега ще умра. Така. На много опасно място съм. Ей, сега умрях. Заклещен съм. Не! Човек, заклещих се! Yes. Аз докато не си върна парите, няма да спра да въртим тия рулетки. Така не се връщат парите. Но не ми пука. Я да видим сега. Аз така ги връщам. Къде ще застанем? Искам да намеря... едно готино местенце, само че то е ето на... там. Я да видя. А, ние спечелихме? Не, проп свин. Е, да де. А чакай, вот. Кога? Нямам си идея. А също те търсят. Това е измама. Почна. Тъпо ли вие? Я да те видим къде си. Проблема е, че аз те се качих където исках. Видях бургер. Защото си мислих, че... там. Играта бъгна. Не, не съм. Айде да кажеш горе-долу къде си. Отвън съм. Виждаш, ми кажи. Не те питам отвън къде си, какво виждаш? Горе-долу какво виждаш? Зелена ограда. Mm-hmm. Само медузи, зелена ограда ли виждаш? Медузи. И един пиче при мен и ще ме издаде. Убих ли пич? Чакай малко, не знам. Де щеше да те издаде. Той беше един гигантски салата. Един гигантски салата, една гигантска салата. Така, стой, че тук не знам колко се виждам. Виждам един плешивец. Който някой май му... О, плешивия стреля! Има бургер пред него! Монстър е. А ти ли си другия до него? Не съм до никой, сам съм. Но го чувам този стреля. Да. И аз осъзнавам, че трябва да се махам от тука, защото ще стане много лошо след малко. Добре, махне се. Много ли лошо ще стане? Дам. Оле-ле, какво е това, бе? Въй, някакво шише човек с оръжие. След като се премести, какво виждаш? Много малко неща виждам след като се преместих. Виждам... Виждам тръби. Тръби? Ага. А, розови ли са тръбите? Ей, сега ще умра. Мале. Монстър е да, грамадна. Розови са тръбите. И виждам бутилка. Аз вече загубих къде съм. Айде де. Розови тръбите. Да. Ма в действителност ли са тръби? В действителност са тръби. Или са корал подобни. И виждам как току-що влезе и подскачаш. И си тръгна. И се връщаш. А не са розови тръби. Е, розови са. Не, осветлението е. Да, да, осветлението. Го осветява. Ти, пам ме излъга. Много странно, то път откъде мога ме виждаш.
Ето и бутилката е при тебе, слага графити. Да, ти се шугавиш наляво и надясно. Аз след малко ще си тръгна. Айде по стълбите и пак нагоре. Той е пак хукна по горните етажи на нормалник. Коя хукнеш? Защо си мислиш, че те лъжа? Ако не се върнеш, си тръгвам от тука. Е, върна се. Добре, ето върна се. Ха, свети! Здравей, тръгна си, чао. Чакай. Стой, не мърдай. Аз се тръгвам точно след 10 секунди. 10. Не дей. 9. 8. Стой. 7. Казах да стоиш. 6. Ами аз не те виждам, 5. Ма виждаш ме, как 4, ще не виждаш? 3. 2. 1. Тръгвам си. Оу, шит, голям проблем. Добре, аз трябва да тръгна насам, защото не мога. Е, па ми майка ти ще щупа! Ти не ме фури с бомба? Да. Видяхте как избега по ъгъл. Време е да се криеш. И аз да те намеря. Ух, не. Ако може без това, което каза накрая. Добре, ще те намеря последната секунда и ще те убия тогава. Айде, този път няма да използвам това мизерно място, което ползвах. Но, имам друга идея. Мога ли да се... в нещо или какво? Средно, в смисъл не напълно. Бях леко видим, но и доста невидим. Оба. Добре, да, искам да се потрупам. Да се затрупам, не потрупам, потрупам вика. Гледай сега, брат, то няма места! Добре. Аз няма места. Ненормалник такъв. Той не искам да кемпя. Знаеш какво? Ще вляза в къщата на Спонж Боб. Ето тук. Да, ми схабих си бомбата, защото това ме ти отна. Значи, да в къщата на Спонж Боб има два вкусни бургера. Гледай сега. Ако дойдеш да убиеш единия, можеш да го изядеш. Аз съм по-вкусния. Само, че съм единичен. Другият е двоен. Вкусовите качества са по-важни за мен. Какво става тука? Бургери? Виж го това. Кое? То летящия бургер, дед бутат тиганите. Да, what? Е, това не е нито един от нас обаче. Здравей. Поглеждаш ме право в окото и ме лъжиш. Вие двамата ли излезнахте? Нахалници? Не. А, видяхте. Здравей. Здравей. Чао! Не! Ау! Мяу! Кой беше оцелен? Мяу! Мяу! Помощ! Айде, набря си още хора да те гонят. И сега ще избягам. Да, той имаше бомба. Трябваше да завия наляво и щях да си хвана моето място. Не знам защо избрах десният път. Добре. И двете карти бяха леко сдухани. Постарах се максимално и оцелях няколко пъти. Докато гонах обаче беше пълна смърт, защото повечето използваха бъгнати места. Затова и не съм включил тези моменти. Но пък така ме гледате повече докато се крия. Надявам се да сте се забавлявали и епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!